Здравейте хора и във втора част на видеото, понеже видеото стана много дълго с предната част, реших да направя още една, в която да ви доразкажа за другите мои любими продукти. Повечето са следващата категория, повечето са бюти продукти, гримове, парфюми, дезодоранти, лосьони за тяло и така. Мисля, че ще ви бъде интересно, така че останете с мен до края на видеото. Първият продукт, който искам да ви покажа в грижа за кожата на тялото е лосьоните на по-скоро лосьоните на Victoria's Secret, които завинаги ще останат мои фаворити. Моята приятелка Стефи ми донесе от Америка няколко лосьона, които са супер. Те са по-различни от тези нашите тук, не ги бях ползвала. Мисля, че са на Pink, което май е някаква подмарка на Victoria's Secret или нещо такова. Ще ви изложа, не съм много сигурна. Остава аромата на кожата цял ден. Кожата става много мека, много хубава. Много са хубави наистина. Ако успеете да ги намерите някъде или пътувате в чужбина, заслужава си да ги пробвате. Много съм доволна. Моята кожа на тялото е доста суха. Щом те успяват да се справят, а лосьоните от аптеката не успяват, значи смятайте колко добре хидратират. Следващия мой любим продукт за тяло е ето тази скраб от DM, която е топ хора. Топ скраб. За мен поне. Повечето скрабове, така да ги нарека, някак си първо остават в банята тези, които са с кафе. Поне в моята баня сифона е малко крив и много време трябва докато отмия скрабта от кафето. Тая скраб не остава такива следи и след това кожата е толкова мека. Може би защото има някакво олио вътре в скраба, става много мека кожата, много хубава, страхотна става. Задължително го пробвайте, той също е на много добра цена и може да го намерите в DM, така че абсолютно не пречи да рискувате. И следващия продукт, който не съм много сигурна, че по принцип е много полезно да се ползва, но аз съм много доволна от него. Това е ето този, така да го наречем, дезодорант на Biotrade. Той се слага веднъж на 10 дни и спира изпотяването. По-скоро не го спира, ами някакси се намаля самото изпотяване. Лятото го използвах често, в смисъл често, веднъж примерно в месеца или 2 пъти в месеца и наистина въобще не се изпотявах. Особено приятно е да го използвам, когато трябва да отида някъде, примерно за цял ден, на някакъв повод, рожден ден, сватба и така нататък. И нямаш време да се прибереш и да се изкъпеш 2-3 пъти, примерно. И върши много добра работа. На мен не ми е направил до сега проблем на кожата, не е изсушил, не е омазнил, не ми се е прецакала нещо от него, пък го ползвам вече може би половин година, дали не и повече. И не виждам някаква разлика в кожата си, в изпотяването, да ми се е отразило зле или да съм си прецакала кожата, както казах. Добре ми се отразява. Той също е много изгоден, на цена от 20 на лева е, но според мен аз поне като гледам ще го ползвам поне една година, година и нещо. Така че даже когато се сложите от него не ви трябва и друг дезодорант, въпреки че аз си пръскам, нали, защото обичам да мереша добре, но толкова не се изпотявате, че дори не ви трябва друг дезодорант. Така че да, ако решите може да го пробвате. Така и така сме тръгнали на продукти все още за тялото, така че продължаваме с тях. Ще ви покажа моите два любими парфюма през 2023 година, които ще използвам и през 2024 година най-вероятно, въпреки че единия ми е почти на привършване. Първият парфюм е парфюма на Paco Rabanne, който мисля, че се казва Solar, който също ще изобразя, както ви казах, тук. И ще може да го видите. Аромата му е страхотен. Аз не съм някакъв супер голям разбирач на парфюми, така че може да си проверите съставките сами в интернет, но мериша много добре.
Просто едно такова лятно, поне според мен аромата е летен, много летен аромат, много такъв един малко по-сладникав. Аз обичам сладникави аромати, въпреки че зависи от парфюма, но не е натрапчево сладникав, леко сладникав е, така да го кажа. На мен много ми харесва как мерише на моята кожа. Както знаете, на всяка кожа ароматите меришат различно, така че може да отидете и да проверите на вашата кожа как мерише и дали е издържлив. Това, което много не ми допада, но имам чувството, че просто на моята кожа не са толкова издържливи парфюмите или просто аз не ги усещам, е, че този парфюм не е някакъв супер издържлив. Трябва поне един път, като се пръснете сутринта, няма до вечерта да меришете на парфюм. Според мен, въпреки че може и да мериша, не знам, да не се усещам, но аз си нося в чантата едно друго парфюмче, което също сега искам да ви покажа. Това са мини версийките на парфюмите на Zara, които са такива с ролонче и се слагат зад ухото. Ето тук също. На мен това ми е много добър приятел. Взимам си ги, не знам в България, между другото, дали ги има. Аз моето, защото имам едно, другото го щупих. Моето е от Италия и след това си взех такова, като ходих в някаква друга държава, в Виена, примерно, не помня честно казано вече откъде е. И си го слагам в чантата и съм много доволна от него. Както знаете, Zara има такива аромати, които имитират тези скъпите, известните парфюми. И за мен е супер, защото мога да си го нося. Въпреки че в Shein гледах такива малки контейнерчета, така да ги нарека, които може да използвате, да си напълните парфюма вътре в тях и да си го сложите в чантата. Аз мислех да си поръчам от Shein, защото направих една поръчка и забравих. Но след това четох някакви коментари, че много хора пишат, че се разливат в чантата. Но не ми пречи да пробвам. Третия парфюм е Black Opium на Yves Saint Laurent, като аз много харесвам този парфюм от преди. Имах го преди, като бях по-малка и си спомням, че много ме харесваше и реших тази година отново да си го взема. Като цяло парфюма е пак сладникав. Всичките парфюми, които са Black Opium, според мен са сладникави. Даже няма някаква, поне според мен, както казах, аз не разбирам много от парфюми, даже изобщо. Няма някаква свръх голяма разлика между тях, но на мен ми харесва как мирише. Харесва ми, той е по-силен от Paco Rabanne, от предния парфюм и от този на Zara. По-силен е. Това ми харесва, че мога да се пръсна сутринта и така по-дълго време се задържа на кожата ми, може би защото е по-силен. Или просто аз си въобразявам, че въобще не се задържат на кожата ми, нямам представа. Аз имам този, който е светло, розов, оранжево, розов, нещо такова. Ако успя да го намеря, отново ще ви сложа конкретно точно него. Но всичките, според мен, почти всички миришат добре, които са Black Opium, поне според моя вкус, така че може да отидете да пробвате и тях. Няма да задълбавам повече на тема парфюми, защото, както виждате, нищо не разбирам. Може да си ги проверите съставките и да, продължаваме към грим продуктите. Нека да започнем с лицето. Мои любими BB кремове си остават BB крема на Миша, CC крема на Лумене и тази година реших да пробвам и CC крема на Елф. Като цяло ще изобразя и тритето, защото и трите са ми любими. Ще започна един по един. Този на Лумене е много лек. Покривността му е по-ниска, отколкото този на Миша и този на Елф. Те са с по-висока покривност, според мен. Може би така би ги наредила. Първо е Лумене, след това е Елф, след това Мишата е най-покривен. Като цяло на мен, аз Лумене го използвах цяло лято. Зимата като че ли цвета ми е малко светъл, а този на Миша ми е малко тъмен, а пък от светъла ми е много светъл. Някак си трябва да смесите, поне при мен е така, да смеся два цвята, за да ми се получи точният цвят, поне на мен. Този на Елф е малко по-тъмен и затова го ползвах повече лятото, като цяло и той някакси ми беше много тъмен, като бях бяла, като почернях ми беше светъл, нямаше средно положение, но и трите BB крема и CC кремове бих казала, че са страхотни.
Аз фондите не използвам, не съм пробвала от доста време, трябва да взема някой да пробвам. Но смятам, че така е добре кожата ми. Сега съм само с този биби крема на Миша, който така изглежда добре като цвят с кожата ми. Но лицето ми в момента е малко по-светло от тази част на тялото. И някакси като нанеса от едната страна от другата и се вижда някаква лека разлика, но така като го нанеса на цялото лице е супер. Следващия мой много любим продукт отново в тази категория е коректора на Catrice Camouflage, който аз ползвам него в цвят Light Beige, който е страхотен за мен. Пробвах тази година коректор на ELF, коректор на Sephora, доста коректори мисля, че пробвах, но все се връщам към този на Catrice, нямам идея защо, просто най-много ми харесва, не е някакъв супер покривен, но не е някакъв много лек, не ми изсушава под очите кожата, не ми се набръчква в фините линии, харесва ми как стои просто и този цвят някакси подхожда добре на моята кожа, въпреки че лятото използвах коректора на Sephora в по-тъмен нюанс, който също е много хубав, но той е по-хидратиращ и задължително поне при мен трябва да сложа и малко пудра, за да запечатам самите очи, защото иначе доста някакси лъщят отдолу. Аз не обичам по този начин. Обичам да ми е глоу и кожата, но отдолу очите обичам да са по-матирани, въпреки че сега нямам пудра. И вижте как става. Реално, ако имах пудра, щеше да се някакси да се оправи така лицето, да стане малко по-гладичко, така да го кажа. Като говорим за пудри, моята любима пудра, миналата година мисля, че я сложих в класацията, е на Лаура Мерсие, но тази година реших да пробвам още една пудра, която е много хвалена. Това е пудрата на Huda Beauty, която за мен е по-хубава от тази на Лаура Мерсие, поне за момента. Аз използвам тази на Huda Beauty от 2 месеца примерно. Тази на Лаура Мерсие я използвах година и нещо, 2, като аз слагам пудра само под очите и когато така искам да ми се запечата грима, както ви казах, или не знам дали ви казах, но това, което е останало от четката, си слагам и в T-зоната, за да може леко да се запечата, но да не става супер матирано. И вече, разбира се, когато ходя на някакъв купон или парти, нещо такова, тогава също си слагам повече така пудра, за да може да не ми лъщи много лицето. Тази пудра е много лека. Някакси тази на Лаура Мерсие забелязах, че когато си сложа по-голямо количество, си личи самата пудра и след няколко часа отново ми лъсва лицето и трябва да го попивам с салфетка. А пък с Huda Beauty, колкото и да слагам от тази пудра, да, матира се, но след 2-3 часа не ми лъщи лицето, или поне не съм забелязала, не съм слагала някакво супер голямо количество, но повече ми харесва като че ли. Двете са много хубави, на кантар са ме, но сякаш тази на Huda Beauty е повече за моята кожа. Може би тази на Лаура Мерсие е по-скоро от нормална до суха кожа, не толкова за смесена, защото наистина така като си сложа, както ви казах, слънце, защита, като си сложа отгоре хидратация, отгоре си крем, 3 хидратиращи продукта и си сложа малко пудра и след 2-3 часа наистина трябва да попия задължително с салфетка, което нали, не че ми пречи, но това с Huda Beauty не ми се случва, въпреки че тази пудра на Huda Beauty реално я използвам сега с зимата, когато кожата не е толкова мазна, както лятото. Така че не съм сигурна колко съм обективна, но двете пудри са много добри и двете са много издържливи и са топ. Наистина и двете ги препоръчвам. Следващите продукти са отново за лице. Това е един течен хайлайтер, който е на ELF Halo Glow, нещо такова се казваше. Тези гримове, между другото, от Huda Beauty, ELF и доста други неща си ги взимам от сайта на Asus. Там имаше много добри промоции. Пудрата на Huda я взех на много добра цена. Там има доста неща и на ELF, така че може да погледнете. На мен ми харесва много хайлайтера.
така завършека му е по-естествен, не е толкова блестящ и е по-глоуи. Сега ще ви покажа реално, не знам дали е така, ако се приближа към слънцето. Реално не знам дали се вижда как е по-мокър ефекта на самия хайлайтър. Не е толкова блестящ. Аз исках точно такъв за ежедневието, въпреки че много рядко си слагам като цяло нещо на лицето, само си крем, спирала и молив за устни и това ми е май по принцип гримирането. Но като излизам, разбира се, слагам и руж и хайлайтър, но като за през деня смятам, че е много такъв един нежен, много е хубав. Плюс това тази година съм страшен фен на течните продукти. Така и така говорим за течни. Сега ще кажа нещо и за кремообразни, защото течните кремообразните много ми харесват тази година. Сухите не ги използвам толкова често. Това е блъша на Fenty Beauty, който е страхотен, хора. Наистина това може би е най-хубавия блъш, който съм ползвала до сега. Ето и сега съм с него. Изглеждаше в началото, като си го взех, въпреки че аз го пробвах в Sephora, но изглеждаше много стряскащо, такова пинки, много стабилно. Но след като го посложих на лицето си, много ми хареса как стои. Аз обичам повече контури, такива кафяви цветове на скулите си, но и с руж мисля, че стои добре. Някакси лицето ми изглежда по-живо, по-хидратирано, някакси по-здраво, така да го кажа. Друг мой любим продукт е молива за вежди на ELF, който също си закупих от ASOS, който има много такава яка чечица за сресване, защото аз си ламинирам веждите и на мен ми трябва реално само да ги среша. Много рядко използвам молив, между другото, за вежди, т.е. много рядко си ги рисувам, но когато вече така искам някакъв грим по-силен или когато искам да си направя някакви снимки, си правя веждите малко по-тъмни. В момента може да ги видите само с ресани нагоре. Ламинирането ми вече е спаднало, скоро имам час, но в момента нямам реално молив за вежди на веждите. Даже молива за вежди много често го използвам повече върху очите, отколкото на веждите. Но тази чечица и така, този молив винаги си го нося, дори да не го използвам, си го нося така да си имам, ако ми потрябва. И чечицата ми върши много добра работа и самия молив ви за очите, супер е. Следващото нещо, което много ми хареса за вежди е гелчето на NYX, което ми поддържа, така да кажа, ламинирането, защото ламинирането, не знам дали знаете, но издържа от месец до 2 месеца. И при мен понякога пада на месец и нещо или някой пъти по-рано, смисъл примерно на месец. И аз не искам да ходя толкова често, защото не е много полезно, все пак е някаква химия върху веждите и трябва по някакъв начин да поддържам ефекта. Т.е. той пак си стои, но когато си сложа гелче, се задържа цял ден, а когато се среша само с чечица, спада. Но пък това гелче, ако не са ви ламинирани веждите, според мен не държи особено много. По-скоро при мен поддържа ефекта, когато са вече почти спаднали и трябва да отида отново. Следващия продукт е ето тази спирала на Too Faced Better Than Sex, която е много добра. Аз използвам тази, която е водоустойчива. Използвам я само когато излизам, защото наистина много се задържа. Т.е. когато излизам вечер, през деня не я използвам. Много се задържа на очите, не пада въобще и много трудно, поне според мен, се изтрива. И затова я ползвам само когато излизам така, когато трябва да ми издържи грима. Не мърда, наистина не мърда, а през ежедневието си използвам в момента ето тази спирала на Maybelline Lash Sensation Velvet, мисля, че беше нещо такова. Тази спирала я използвах преди 10 години, сигурно съм я използвала и реших да й дам шанс, защото напоследък преди тази спирала си купувах така по-висок клас спирали и все оставах недоволна и винаги имаш нещо, което не ми харесва и така ме беше после яд.
И някакси сега, когато си дам 10 лева за спирала, не ме яд ако не става, отколкото ако съм дала 60 примерно. И затова реших да пробвам тази на Maybelline, която пък много ми харесва за ежедневието, даже сега съм с нея. Така по-лекичка е, може да се надгражда, много е хубава, много добре разрезва косъмчетата, добре ги удължава. Тя според мен е и за удължаване, и за обем, за всичко става. Има още 3 продукта и мисля да завърша това видео. Следващите продукти са моливи за устни, като имам няколко фаворита, които си остават мои фаворити за винаги, общо заето май. Това са моливите на Kiko, моливите на NYX и моливите на NL Beauty, като моливите на NYX просто са мои фаворити от години, затова няма да говоря толкова за тях, предполагам знаете много за тях. Моливите на NYX са изключително качествени, много издържливи, бавно свършват, меки са, пигментирани са, остават после на устните, даже като ми се стрие червилото и ми остава само молива, примерно, или гланца и ми остава само молива. Тези моливите на NL Beauty също са ми много любими. Имат много хубави цветове, а с техните червила също се съчетават страхотно с гланцове също. Моливите на Kiko страшни любимци. Единственото, което не ми допада в моливите на Kiko е, че много бързо свършват. Постоянно ги остря. А тези на NYX сигурно 3 години имам някакви моливи, които са ето толкова големи все още, а пък на Kiko Milano за няколко месеца свършват, което нали за мен е малко странно. И плюс това в България няма много цветове и затова аз като отида в чужбина и тогава се взимам някакви други по-различни цветове и после не мога да ги открия тук. Но така искам да пробвам моливите на Kylie Jenner, защото съм чувала много позитивни отзиви за тях. Но тези 3 молива си остават за сега мои фаворити. И да преминем към гланцове и червила. Гланца на Kiko Milano, страшен любимец, наистина много ми допада. Той е с такъв леко щипеш ефект, но не е от това гадното неприятно щипене, което ти замръзват устните, така да го кажа, или парят супер много, ами е много лек такъв много леко се усеща, не знам как да го обясня, много добре ми хидратира устните, буквално е спасението ми през зимата. Също така използвам и олиото на Revolution, което е също много хубаво, не знам в България дали го има, аз си го поръчах от Asus. По-бързо според мен ще свършва, въпреки че аз го ползвам вече от месец-два, но много ми харесва сега за зимата, много хубави ми прави устните, така много мекички, хидратирани, много добре. Тази година използвам все по-рядко матови червила, но ще включа, разбира се, и матови червила, като моето любимо червило на Huda Beauty, за което също мисля, че съм говорила в предното видео за любимци през 2023. Моите любими червила на NL Beauty, които са страхотни и ги ползвам. Даже в момента съм с тяхното червило от тези полуматовите, които са златните, сега ще ги изобразя и тях, а не тези изцяло матовите, които са си в формата на червило, нали? А не с такава чечица апликатор. Също така, мой любим гланц, който си остава любимец мой за винаги, е гланца на Fenty, който наистина е много хубав. Него го използвам повече лятото, защото сега като че ли е по-бляскав, отколкото ми се иска за зимата. Но този на Kiko и този на Revolution всеки ден ги използвам с едно моливче за устни от тези, които ви показах. Просто супер! Така че надявам се това видео да ви е било интересно, както и предното. И останете с мен до следващото видео и весели празници!